Господи 95. да те прибере този. Добре, ма, да еба устата ти, да еба картечница, млъкни. Слушай, И слушай бах ти сега. грозната уста. Ти от горила си по-грозен, бе, от смъртта си Грозен по-грозен. съм. Добре, И грозен стига, че съм, си яде. грозен, да и черен, да и плешив, да. Ама очите да ти еба, когато съм грозен, пък го яде. Не видя ли, че съм грозен мъж взимаш? Добре, пък го яде на два ката. Той го Слушай яде сега, на ма. два ката. Би се на тебе ти Има- го слагат на два ката. Добре, сега слушай, ма. Го да те слушам. Преди да Айде, умра, казвай. тук те питам те, моите фенове слушат. Преди да умра, 1000 човека станаха, минаха 1000. Да. Сега слушай, ма. Ако умра аз, примерно, ти дали ще търпиш 40 дена без хуй? Да знам. Ай, ти си жив, аз сайба. С бача ми ще те погреба. Ама защо аз да те погреба? Да си правя разходи. Да те погреба те другите. Защо аз да те Чакай, ма. погреба? Че има Аз файдоти. те питам, ти ще ревеш ли? За За мене. какво да рива? За тебе да риват от пуфа и да риват вашите, аз за какво да ти рива? Добре, тъй със сълзи, ако не ревеш, путката ти ще реве ли? За как... ма ти не си знаеш думите, помияр. Путката ми да риве, сълзите ми да риват. Какви са тия прости думи, бе? И Ти много 50 си пъти ти прост. казах, добре, грозен, мрозен да ти еба болния мозък, да ти еба откъде те качих на прозорец. Дето болен мозък имаш. И ти каза, Дето че няма болен да ма никой. качи. Що ма качи? Педарасни щашник, що ма качи? Ай, педелятни тати. Никой няма тука. Педелятни тати. Езикът ти Ай вече да не се се еба на обръща. чоравите ти очи, дето ти направих очи и бахса да ти слагам око изкуствено. Пак заради тебе ма чумата да те еде. Пак заради тебе ма направиха Виж череп. колко сакатен си с едно мадо, с едно око, с чупени зъби. Виж колко си долен. И от той нагоре се правиш на мъж. Ако съм при тебе, ще ям. Ще ям.